2010 година Чупеч Майнинг имаха инвестиционно предложение и намерение да направят изличане на злато чрез цианидно изложване, срещу което младите хора и майките в Чавдар остро реагираха и протестирахме пред Министерство на околната и среда и водите, тъй като ние не сме съгласни нашите деца и подрастващото население да живеят в замърсен, екологично замърсен район и знаем каква е опасността от цианинна катастрофа, както има много в света. Точно когато беше разговора ни с Чулпеч Майнинг, тяхни служители идваха тук в продължение на месец да ни разясняват какво е това цианинно изложване, производство. Тогава ни представиха също и на нас, че това ще се, нали, това производство ще е в рамките на нормите, че всичко ще е нормално и ни изкараха така нещата, че цианидите са полезни за хората. Те казаха, че ще влагат много средства за екологично, нали, подобрение на почвата, на райони, ще се грижат за своето хвостохранилище, ще го закрият по този начин, който трябва да е, както е регламентирано по закони. Но ние просто не вярваме, защото всеки идва граби в България и след това си заминава и за нас остава отровата. Значи резултата, министър Чакъров мълчаливо отказа подписването на това инвестиционно намерение и не даде съгласие за осъществяването на този проект.